Кирил Десподов кара гол, направи асистенция и се превърна в герой за Паук в мача срещу Хик. Бившият футболист на Водогорец асистира на Кулия Ракис в 55-та минута, а в 81-та вкара за 2 на 1, като по този начин Паук направи пълен обрат срещу домакините от Хик. Играта на Десподов в Паук потръгва, така както потръгна и играта на Водогорец срещу Спартак Тарнава. Орлите разбиха съперника си с 4 на 0, като головете вкараха Юрданов, Руан Секо, а две попадения вкара Якоб Пютровски. По този начин Водогорец излезе начело в своята група, а целта на Ивайло Петев да постигне 100 победи в Европа изглежда все по-близо. Доволни ли сте от представянето на Водогорец и мислите ли, че Кирил Десподов ще продължи с блестящото си представяне за Паук? Пишете в коментарите.